Влизаме веднага в клипче номер 3. И цака само срещу вратаря. Вратаря се справя. И даже успя да подаде на Горев. Но Горев не успя да измами Руси. В началото на третото клипче трябва да кажем 20 минути до края на наказанието на Бачето. След което ще се отворят вратите на Ада. Кутията на Пандора. Кутията на Спамдора, ако трябва да сме по-точни. Защото спама ще започне да се излива. Всичкият спам, който е събиран в рамките на 1 час. Според някои хора Бачето е имал само 1 час живота му, в който е мълчал последователно. И това е било при предния матч, при който Сашо е скъсал ваучер. Друг път не е имал в рамките на 1 час да не продума дума в целия му живот. Дори седейки вкъщи се твърди, че говори и спами на себе си. Грубост от Виктор с нищо не предизвикана. Не знам дали само с извинения ще мине след такава проява. Падна ми шапката. Висока дойде. Бачето се извинява отново само с ръка. О, много интересно спиране. Чух звук от Бачето, обаче не беше говорене. А удар на топката в крака му. Там нямаше никой. Какъв е резултата? Не стигна до удар Павел. Бачето справя с Виктор и вижте, 2 на 2. Бачето няма да играе сам, за Чалома стреля. Малко по-високо, отколкото трябваше. Спасяване всъщност на вратаря. Чалома няма да успее да завърши. И аут. Добър пас. Добър. Коцето срещу Чалома. Чалома го притиска. Коцето намира пространство. Топката не е излязла. Видяхме я точно пред мен. Чалома. Горев е там. Чалома отново дали ще е воле. Добро воле. Но вратаря спася и даже подаде на Ицака. И сега да видим. Вършат на Ицака. Ицака иска да се включат повече хора. Виктор се включва. Пас, Коцето. Не стига до Виктор топката, но той пак ръкопляска. Виждате, изключително високи морала на отбора на разноцветните. И отново достига до хубава позиция за удар. Минава топката покрай Коцето. Чалома е много бърз. Хикс ли е?
Добре. Ще намери ли пространство за удар? Намери, но не е такъв, който да мине през Горев. Чалъма намери удар. Техничен този път. Фалцов. Не ми се мърда. Нищо интересно не се случва. Айде. Отново вижда Виктор пространството. И Ицака. Ицака може би за Тома. За Тома с бърз пас. Но вратаря се усеща и стига топката до Бачето. Да видим сега скоростта му. Срещу Руси 1-1. Намира го. Никой не е искал обаче. И играем. Да. Бачето не си поиска фала, нищо не каза. Охо! Този удар се получи по някакъв начин. Не знам как, но стана удар. Изцяло със сила котсто. Да видим сега Чалъм срещу Тома. Идват неговите приятели, за да поискат топката. Минава двойния пас. Това е доста опасно. Ицака с двоен пас, но Бачето успя да усети цялата атака. Сега Виктор иска. Намира го. Нещо средно между удар и центриране, но Павел е доста висок. Да видим, Горев ще подаде на Чалъма. Не. Решава да играят без него този път. Успя да я спре. Успореден на гоолината пас, но нямаше никой. И веднага атака пред другата врата. Бачето обаче отново. И много опасно, 3-2. Виктор се връща. Славчо. И Бачето. Май едно за вас, ама не съм сигурен. Бачи, броиш ли резултата? Едно за вас. О, Чалъма. Той пести сили, не говори. О, добър финт на Тома, освободи се за удар. Добро изпълнение, трябва да кажа. Не беше толкова далече. Бачето я поиска. О, можеше да стане опасно тук. Котсто беше излезнал доста напред, но се оказа достатъчно висок. И отново страхотно спиране на Ицака, вижте го. Пас за Тома. И хвана много фалц. Хвърляй му се. О, добре, но успя Виктор да се справи. Да, нищо няма, нищо. Играй! О, фалцово изпълнение на Чалъма. Видя опразнения ъгъл. Но греда.
Но Горев отново застанал където трябва. Не допуска гол. О, лошо изпълнение на Виктор, но удар на Тома. Бачето от нищото. Успява да спаси аута. Горев се закани, че няма да вкарат скоро. Може би пък точно сега ще вкарат. Да, Горев отново успява да достигне и тази топка. Под 10 минути и спама на бачето ще бъде unleashed. Ау! Това беше чисто положение. Много голям пропуск. И веднага този пропуск коства. Ако не вкараш, ще ти вкарат. Бачето на врата. Горев изпълни за ръката си да не допусне гол. И Крачол е хванат! Крачол е хванат на видео. Бачето казва, че ще пази още един. Като подказва, имам пред показва. Пчелома видя отново празнения ъгъл, но Виктор спасява с краче. И този път обаче безкомпромисно. Отново добра атака в оранжево. Падна и малко морала на отбора на Виктор. Трябва да се го възвърнат. Ето Коцето вече показва мускули. Това за после за Петя. Не, този удар не беше много точен. Да видим Коцето. Коцето на скорост. Излиза се пак топката в тъч, успяват да справят с него. Виктор иска, но е хванат. Тома иска. И той е хванат. До един момент. Добре, успява да се завърти много добре. Коцето стига до Ицака топката и успява да я промуши. Специалитета му. Бачето изглежда доста изморен. Явно няма търпение да започне спама, а той до 5 минути ще започне. Чуда се дали да му кажа като изтече времето или да го остава още известно време да мълчи. Окей, ба. И Коцето я промушва, но аут по някакъв начин топката не влиза. Не, това беше изпълнението. Горев с хубав удар с левия крак. Не оцелва обаче. Да видим сега, Виктор тръгва. Стандартния му финт. Успява да си върне топката. И отново обръща се. Стига топката до Ицака. Ицака безкомпромисен. Вижте, бачето мрънка. Бачето мрънка тихо. Виждате го, има претенции. След 5 минути ще може да ги изрази в устен вид. Той сега може в писмен.
Успява да промъши топката по някакъв начин и да стигне до удар, но е избит той. Да видим сега, че Лома ще иска за глава срещу Руси. Не. Ицака. Не. Стига топката от Челома, доста е сам. И пропуск на бачето. Трудна топка, но за играч от неговата класа трябваше да я вкара. Павел, страхотно изпълнение! Просто трябваше да я засече лекичко и той го направи. Още малко. Проверка на часа и на телефона. Се опитвам да направя. От тук. Има още 2 минути. Ох! Малко гадно. Ицака с удар, неуспешен. 1 минута вече. Ицака с нова засечка, но отново не успя, за малко. И успяват да вкарат, с което аз давам край на това клипче. И след 1 минута ще пусна ново клипче, в което вече ще бъде Unleashed над The Hell. Така. Що да не би да става и 5? И 6. Сега и 5. И да.